Пробвах 3 легални ноотропика, за да стана по-умен. Да, отидох в аптека и взех абсолютно всичко, което пише, че може да ми увеличи IQ-то, без да се налага да работя. Първото, което пробвах, беше ашваганда. Според Google помага за неща като памет, концентрация и време за реакция, а според хората в TikTok те прави супер спокоен. При мен ефектът беше абсолютно нулев. Пих го в продължение на месец и не стана нищо. Следващото, което пробвах, беше ацетил елкарнитин, което също не постигна абсолютно нищо. Даже често казано, като го взимах не бях по-фокусиран, обаче като го спрях, имаше едни 3 дни, в които бях най-голям идиот на земята. Да знам как се случи, защо се случи, обаче все едно бях с интелектуалното ниво на играч на Genshin Impact. В смисъл бях много тъп. Като за финал пробвах фосфадилсерин, който беше нещо с най-дълго име и най-добри ревюта в интернет. Може би ме направи една идея по-спокоен, но отново не е кой знае какво. Целта беше да ми вдигне фокуса, а не да ме прави по-спокоен. Като цяло не се занимайте с тези глупости, хапче няма да ви направи умни, ако е законно ще е безполезно, ако е незаконно, има причина защо. Все пак аз